В следващите минути ще си поговорим за темите одит и изобразително изкуство. Да, знам, че ви звучат така на първо чуване съвсем противоречащи си, нещо много сериозно като одитирането и същевременно нещо много творческо като рисуването, но гостът в четвърто студио на Българското национално радио съчетава точно това. Много ми е приятно да кажа здравей на Офелия Славкова. Здравейте! Здравейте! Ще си поговорим за одиторството и за рисуването. Вие от 13 години всеки ден извършвате различни одиторски, консултантски услуги на фирми и организации, такива, които оперират в най-различни сектори, които изпълняват и най-различни проекти. Тази работа изисква голяма концентрация, професионална компетентност и от друга страна пък все пак някакво творчество. Нещо, което трябва да създадете в себе си като дисциплина и като иновативност, така че да поддържате темпото, което правите толкова години. Започваме с одиторството. Основното предизвикателство. Защо в крайна сметка сте се захванали с одит? В одита ми хареса възможността да нарисуваме нашата икономика, да дадем възможност на младите хора да се чувстват щастливи тук, да развием да извадим потенциала на нашата българска държава и на София, защото в момента сме в Радио София. И считам, че с новите проекти, които стартирахме, а именно едно партньорство между Гърция и Кипър, което реализирахме, мислим, че ще допринесем много за развитието на бизнеса в България, за шанса на младите хора да намерят работа, да се чувстват щастливи тук и да построят своя живот там, където са родени, където обичат, където са близките им, където са корените им. А също така, в тази година имахме шанса да се включим и в международна верига, представена в 120 страни, което мисля, че ще даде най-доброто на българските предприемачи, на нашите клиенти, да намерят най-добрия начин, изпитан във времето, в много страни. Да се приложи този опит тук в България. За решаване на техните въпроси, казуси, за реализация на техните мечти. Означава ли това, че удряте по едно рамо, така да се каже, или рисувате икономика, както го определихте, на бизнесмени, които те първа стартират своя бизнес, така че да започнат наистина своите проекти по стабилен начин? Да, аз мисля, че всеки сам създава своята реалност и определено достатъчно е да знаем какво се иска, за да намерим съответното решение. В нашата работа се стремим да имаме нетрадиционен, индивидуален подход към всеки един наш клиент, за да постигне по най-добрия начин, по неговия път, да се чувства щастлив, удовлетворен в ежедневието си, в работата си и да постига резултати. Защото според мен когато фокуса на определени бизнесмени е в парите, то резултата не е толкова добър. По-важно е в процеса, в резултата, да изпитват удоволствие в това, което правят и в последствие парите ще си дойдат. Да си го кажем обаче честно, Офелия, като че ли за това нещо се изисква човек да бъде образован. Защото много от новоизлюпилите се богаташи имат точно това. Концентрират се в парите, в бързите печалби и това е с цената на много компромиси за сметка след това и на останалите. По повод образованието, в образователния център какво се случва? Работата ви там съвсем накратичко. По повод образованието, аз ръководя всъщност работата на центъра като цяло и водя лекции по отношение на мениджмънт, финанси, контрол в дружествата и се стремим именно да подпомогнем бизнеса и държавата, тъй като направихме доста обучение и в големи институции в България, като Висш съдебен съвет, Сметна палата, Агенция за държавна финансова инспекция. И считаме, че с тази работа ще се подобри икономиката в България и наистина младите хора, които са бъдещето на нашата страна,
ще намерят смисъл да останат тук и да работят. В студиото си говорим с нашия гост Офелия Славкова за одиторство и рисуване. Разбрахме от думите и преди малко, че това, което тя се стреми в ежедневната си работа вече повече от 13 години е да стимулира младите хора да проявят своя талант, да им се даде опора в началото, когато стартират своя бизнес и дори нещо патриотично. Хора, които имат таланта да се развиват в чужбина, да го правят тук в България. По този повод предвиждате и нещо много любопитно като подпомагане. Какво е то? Да, стартираме специална стипендия за обучение на млади хора в конкретна сфера: икономика, дизайн, изкуство, информационни технологии. Това са общо взето направленията. Избрани добре справили се студенти ще имат възможност да стартират работа или да изкарат стаж спрямо техните желания. Това да всъщност от опита ви в други страни, в работата ви в други държави ли е вдъхновено? Да се подпомагат наистина хората в началната фаза? Стипендиите са нещо много модерно в Европа. Не бих казала точно от опита в другите държави. По-скоро бих искала да останат повече млади хора в България. Мисля, че те ще дадат промяната, от която се нуждаем. Считам, че условията, които се поставят при кандидатстване за работа, опит и обучение, е много трудно да ги постигнат младите хора и да стартират работата. Затова мисля, че е много ценно да им се даде този шанс, да бъдат подпомогнати, да стъпят на първото стъпало, а след това вече всичко ще зависи от тях. Този патриотизъм си личи в картините, които създавате. Вашия начин да релаксирате, да се справите с стреса и с умората, да балансирате рационалното и емоционалното. Страхотно формулиране на това точно балансиране. Тези патриотични обаче елементи, как точно се вписват и в останалите? Много женствени като картини. Разглеждам сега някои от платната ви тук, репродукции от тях в интернет. Да, всъщност, когато започвам да рисувам, аз нямам конкретна тема, която да рисувам, картина, която да искам да нарисувам. Обичайно сама ме води ръката и общо взето, така да кажа... Всяка ми изглежда отделна приказка. Отделна приказка, абсолютно. Важното е това, че се отпускам, мисля само за картината и наистина я правя с много любов. Искам да получа най-доброто. Както всеки родител иска да даде на детето си най-доброто, така и всяко нещо, което правя, е мое дете на практика. Като рожбички гледате на тях. Да им дам да получат най-доброто, да се заредат с любовта и енергията, която имам в себе си, а пък съответно самия процес на рисуването ни помага да трансформираме напрежението, негативизма и така да станем и ние чисти. Тази думичка любов присъства и в заглавието на цяла поредица. Една сбирка от колко всъщност картини, приказки за любовта този цикъл обединява? Да, този цикъл беше от 109 картини. 109 картини на одитор. Които направих, като самостоятелна изложба преди известно време. Всяка една различна и очарователна, силна като послание сама за себе си, картина, пейзаж, светлина, струи, емоции и много женственост. Тази женственост не пречи ли за финал на нашия разговор? В изкуството я виждаме в силния и красивия вариант пресъздадена, а в боравенето с цифри, с счетоводни документи, в това одиторство, къде е границата? Като съвет са хората, които тепърва ще се захващат с нещо подобно. Правенето на бизнес наистина е мъжка работа, но жените сме твърде прецизни и това ни помага да уловим дребния детайл, както да хванем и цялата картина. А също така, когато се прави нещо с сърце и с любов, то винаги проличава в резултата, така че считам, че това ми помага в правенето и на одит, в работата ми в образователния център, в рисуването ми и в рисуването на икони, което е новото ми вдъхновение.
Благодаря ви, че ни разказахте за тези многопластови страни на нещо, което е наистина нестандартно. Явно една българка може да го съчетава. Казвате ключовата думичка любов. Разбрахме, можем да получим информация и за стипендията за подпомагане на млади хора и за картините от приказки за любовта в интернет. Офелия Славкова, наш гост в Ритъмът на столицата.